Поредна интересна изложба могат да разгледат в открита експозиция варненци и гостите на града. Пред входа на морската градина са представени репродукции на един от най-известните представители на българската живопис и маринист – Александър Мутафов. Изложбата е под надслов «Варна през погледа на Александър Мутафов». Тя показва иллюстрации, които майстора на пастела, акварела и рисунката създава за албум, който рекламира туризма в града и е издаден на четири езика преди близо век – през 1928 година. Картините и текстовете в албума са да покажат Варна в целия и блясък, като перла на черноморското крайбрежие. За съжаление, съдбата на оригиналните картини е неизвестна, включително и дали са били показвани публично. Екземпляр от рекламната брошура обаче е запазен в Варренската регионална библиотека Пенчо Славейков. Благодарение на нея, съвременниците могат да се докоснат до красотата на творбите на Александър Мотафов, посветени на Варна от първата четвъртина на 20 век. Изложбата може да бъде разгледана до 28 август.